неща, които биха могли да се приложат в нашата система. Като цяло съм съгласна с всичко, което Ваня каза, но също така искам да се обърне внимание на това, че висшето образование е следствие на това, което хората са научили по време на гимназията, значи на средното образование. Затова е важно да се започне наистина от начало, т.е. от първите години в училище, какво ти дават те, след това как се развива един индивид в гимназията и след това да преминем с съвети, нали, как да се четат лекции и какво да се прави в университетите. Аз смятам, че започвайки от най-ниско ниво, т.е. ученето на най-елементарни неща, свързани с история, с литература българска в училищата, е направено по един недостъпен за учениците начин. Или започва възраст, когато самите деца не могат да разберат смисъла да се изучават определени предмети. Смятам, че всичко, започвайки от начало, трябва да бъде направено с много по-практическа мисъл, да се вижда нагледно защо нещата така се развиват и да се развива аналитичната мисъл. Тоест, всяко едно нещо се случва като причина и следствие на нещо друго. И ако това като начин на мислене се прокара във всички учебници и системи от 1 до 12 клас, то сигурно ще окаже влияние на нагласата на учениците, т.е. на бъдещите студенти в средното образование, в висшето образование. По въпроса за преподавателите, аз смея да твърдя, че в България един огромен процент, даже ако не и всички преподаватели в момента го правят от любов към професията, а не заради финансови облаги. Да, така че хората ги има. Наистина има невероятни учители, които години наред, просто вече 20-30 години преподават и дават на учениците нещо невероятно. А има и други, които просто само изтъкват финансовите проблеми в образователната система като оправдание за това, защо те не са добри. Смятате ли, че максимално се ползва опита на тези преподаватели, които преподават вече 20-30 години? Дава ли се възможност те да приложат всичко това, което са научили през годините като преподаватели? Ми то е трудно да се говори за дали им се дава възможност, защото пък и нещата в последните 5-10 години страшно много се промениха. Тоест, един преподавател с по-стар начин на преподаване, стар в смисъл вече като технологии, като начин на мислене, при всички положения има нужда от това постоянно да опреснява и да дава възможност на своите знания да ги доближава до нагласата на учениците. Тоест, сега като се използват толкова много технологии, компютри, презентациите да не са на бял лист, написани на черната дъска, преписани някакво текстче, по-скоро да се даде чрез PowerPoint презентации или някакви други методи на обучение, които да, нали, да допренесат за тази сближаване между учители и ученици. А отделно, според мен, възрастните учители и тези с голям опит имат страшно много какво да дадат и биха могли да предадат своите знания и умения на свои млади колеги, което смесено пък с, нали, новото, което тези млади хора знаят, би могло да се получи невероятно добра комбинация. Аз вярвам, че натам върват нещата и така трябва да се развият. Дай Боже. Трудно ли е един българин да свикне да живее извън България? Примерно в обществото, каквото е Англия. Ами много зависи от човек. Значи, аз отидох в Лондон, бях едно детенце и общо всичко, което летеше, за мен се ядеше. И от тази гледна точка го възприех доста като игра, като нещо интересно, нещо страхотно, което ми се случва. Наистина имах доста тежки моменти, чувствах се сама, нали, всичко, което сме си говорили с нашите приятели, аз съм минала през него. Но нагласата ми и това, което моите родители ми бяха предали чрез тяхната нагласа, беше, че това е нещо хубаво, което ми се случва, че там е много интересно и има доста неща, които аз мога да науча. Минах през културния шок, минах през, така има един така определен тип килограми, които човек качва. Да, през всички фази минах, но като цяло се чувствах се добре, беше ми хубаво, беше ми приятно. Англичаните и всички други останали мои съученици ме приеха страхотно, тъй като това все пак е една много междукултурна среда и
хората се толерират. Колкото и странни да са, повярвайте ми, имаше много странни хора, не само по улиците и като мои приятели са студенти, колкото и странен да си, те те приемат такъв какъвто си и се опитват се да извлекат интересното от теб. И от тази гледна точка, да, има трудности, но ако човек е с една по-отворена нагласа, по-позитивна и каквото му се случва си го интерпретира по хубав начин, може да мине много приятно. Германия е популярна с реда, с правилата, с точността. Хората са много работливи. Как един българин успява да оцелее в такава атмосфера? Ами, как да кажа, те нещата, тези стереотипи, за които току-що ви изброихте, са наистина общо валидни. Всички смятат, че така. Аз твърдя обаче, че немците въобще не са чак толкова много работливи и толкова много точни, а по-скоро така се възприемат другите хора. Аз лично също съм преминала през всичките еквиваленти на самота, културен шок. Всичко, което Ваня каза, според мен човек в чужбина винаги първоначално първите месеци, ако не и година, преминава през тези процеси със сигурност. Аз също се чувствах по време на цялото ми следване в Германия, се чувствах много добре, много на място, в една много младежка обстановка с други хора, които наистина ти дават един друг начин на виждане на нещата. Защо нещата се случват така или иначе от различни националности, хора от Бразилия, от Перу, виждаш просто една невероятна среда от различни култури, различни нагласи за живота и всичко това ти повлиява. Ставаш самия ти по-толерантен към другите, научаваш се да възприемаш всякакво мнение, да го приемаш критично или не, да го приемаш както наистина би трябвало да се приема мнението и да развиеш една особена чувствителност към малките неща, към финните неща. И аз смятам, че едно следване в чужбина, то е свързано от една страна с ценза, нали, с нещата, които научаваш в университета, но и това, че се справиш сам с всичко, е една школа, която не може да бъде по никакъв начин намерена в къщи или дори в собствената ти държава, в друг град, до различно е. Просто в чужбина си наистина много, много ден, защото знаеш, че всичко зависи само от теб. И това е нещото, което според мен е основната разлика, нали, по отношение на образование, когато вие попитахте каква е разликата между българското и чуждестранното образование. И смятам, че не е само това, което научаваш в университета и това, което пише по книгите, ами по-скоро то е една школа на живота, ако мога така да се изразя. Да се научиш да разчиташ на самия себе си. Точно. Няма да. Кой вместо теб да свърши това, което трябва да го свършиш. Добре. Като знам нагласата на повечето хора и старанието е колко е възможно по-бързо да избягат от България. Вие с такова образование в такива държави, що решихте да се върнете обратно в България? Каква е причината? Ами отново е въпрос на личен избор. Значи, в нашето сдружение, тук-там, което сме българи, учили в чужбина, завършили в чужбина и върнали се в България да градим кариера, има много различни истории на този въпрос. Може да се отговори по поне 20 начина. Моето лично мнение е, че аз мога да съм щастлива навсякъде. Но избрах да съм щастлива тук, тъй като имаше и други фактори. Въпрос на лична нагласа. Има хора, които смятат, че тук не могат да получат щастие, че тук не могат да се оправят, че битовите фактори, битовизмите, общото хората достатъчно им влияят негативно и че те не могат да пробият, така да кажа, и да се чувстват успяли и щастливи. Ние, които сме се завърнали, сме с малко така по-различно мислене и гледаме, понякога път ни казват, че гледаме през прекалено розови очила, но гледаме по-позитивно. Знаем, че тук има неуредици, но не смятаме, че дупките по улиците и лелките, които са зле настроени към нас, са достатъчно силен фактор, за да ни възпрат от това да се върнем тук и да се опитаме да направим нещо по-добро. И от тази гледна точка не го приех като чак такава драма, аз да съм учила в чужбина и това е похабяване на талант, да се върна в България. Не е така. Малко така по-различни нагласата.
Да, и аз искам да се включа. Клише ли е думата родолюбие?